купя невероятния и забавен нов шринк. Изкуството да ги смаляваш. Е, как стана това? Лесно е! Оцвети картинките разнообразни. По контурите ги изрежи. Дупчи си проби където трябва. Във фурната ги постави и на чудото се наслади. Оп, как стана това? Намаляват размера си и увеличават дебелината 10 пъти. Играта едва сега започва. Луди скейти, страшни боболечки, модни и красиви пръстени гердани. Шринк, шринк.